по-полезно от всичко, наистина, поне за мен, е да мога да се сравня с колегите от различните държави. Това ми харесва най-много. Истината е, че тук научих повече от колегите си, отколкото от преподавателите им. Въпреки, че и друг път съм имала досег до италианска култура и до италианци, трябва да кажа, че за първи път имам досег до толкова хора на моята възраст и хора, които се занимават със същото, което и аз. Хората наистина са прекрасни и са сърдечни и са, изглеждат добродушни, добронамерени. Момчетата студенти по икономика, някои от тях да, и мъжете студенти по икономика наистина изглеждаха много по-добре от тези, които учат тук журналистика и философия. По-високи са, по-красиви са и бяха страхотно облечени, което също е едно от хубавите неща, които можем да кажем за Италия. Дизайнът тук, модата наистина оказват влияние. И това, което наистина вярвам за Италия, е, че тук няма начин да не израснеш по друг начин, с други натрупвания и визуални, и културни, просто защото искаш или не искаш, се сблъскваш с култура и изкуство на всяка крачка. Да, професора Йов имаше лекция втория ден, беше любопитно. И третия ден имаше много интересни лекции сутринта. И супер, така гледам, че малко по малко почват да се поправят нещата. И започнахме доста по-практични неща да правим. Както днеска, например, Тони, един професор от Португалия, ни разказа страшно много неща за осветлението. Тук fill light, тук key light, тук backlight, много яко. Готина работа. Така че започнахме и малко по-практически неща да учим, което е яко. Влязохме в центъра и ти си, вау, това Торино, 46 км арки, нали нещо такова беше. Осветено всичко, нощните сгради. Много хубаво се почувствах, че
Италия има една такава атмосфера на... Абе Италия, не мога да ти обясня по друг начин. Не е някакво средновековно, просто е едно специално. Изкуството е навсякъде около теб. И се чувствам много добре в Торино, много е приятно. Ако говориха и английски повечето хора, тъй като така мисля, че имат малко проблем с, все пак с английския, говориха малко повече английски, щях да се чувствам много добре тук. Слагат в някаква абсолютно непозната така, група. И се паднах с доста германци. Очаквах от тях доста така стройна организация, доста умения, знания и така нататък, но всъщност не беше точно така. Другото, което ми направи впечатление, ние започваме в 9 часа. И още първия ден исках да видя дали германците ще дойдат точно в 9.00 и трябва да кажа, че ние идваме преди германците на лекции. И това е доста... Това просто е факт. Бил съм на доста места, но наистина италианките притежават една красота, която не съм виждал никъде другаде по света. Смятам, че са прекрасни жени. Българките също са много прекрасни жени, но може би това оценявам най-много тук в Италия. И се чувствам така, както и в България. Ние сме много сходни като характер. И другото, което ми направи впечатление е, че България може би започва да догонва и да достига този стандарт, който е в Италия, в Португалия, в този тип страни от Европейския съюз. И мисля, че съвсем скоро ще преодолеем така сянката на съветския блок, с който толкова дълго време се борим. Don't you all fade away. Don't try to dig.
mai mi lasci cadere. Quando t'ho incontrato è scattato il gioco della seduzione. Tutti e due a stendere la merce più invitante sul bancone. Sguardi sfuggevoli, pose svenevoli, fughe in avanti e misti convenevoli. Siamo animali sensibili all'odore, noi siamo umani in cerca dell'amore. Tu l'hai capito che cos'è che io cercavo? Qualcuno che ogni attimo mi dicesse brava. Tu mi hai attratto ed io mi sono innamorata. E come un 747 sono decollata, sorretta dal tuo sguardo come vento sulle ali. E verso il sole qualche cosa mi diceva sali, oh sali, oh sali. Tu mi porti su, poi mi lasci cadere. Tu mi porti su, poi mi lasci cadere. Ah che bellezza, ah che dolore. Ah che bellezza, ah che dolore. Ah che bellezza, ah che dolore. Così che va la vita, così che va l'amore. Un giorno mentre tutti ci dicevano che coppia innamorata, ho visto nei tuoi gesti il sospetto di non essere ricambiato. E poi se a un certo punto ci lasciamo, tu sei qualcosa, ma io che cosa sono? Pensiero che si insinua tra le crepe anche dell'anima più pura. L'amore più bellissimo ad un tratto cede il posto alla paura. Ali di cera che si sciolgono al sole, pensieri, parole. Ali di cera che si sciolgono al sole, è sempre imprevedibile la rotta dell'amore. E cado, oh cado. Tu mi porti su e poi mi lasci cadere. Tu mi porti su e poi mi lasci cadere. Ah che bellezza, ah che dolore. Ah che bellezza, ah che dolore. Ah che bellezza, ah che dolore. È sempre imprevedibile la rotta dell'amore. Ah che bellezza, ah che dolore. Ah che bellezza, ah che dolore. Ah che bellezza, ah che dolore. Così che va la vita, così che va l'amore. Cadere, tu mi porti su, poi mi lasci cadere. Tu mi porti su, tu mi porti su. Sto imparando a volare, sto imparando a volare. Sto imparando a volare. Su.